хора, днес ще отваряме това. Така. Това е комплект за правене на пирогни. Дверката се отваря. Явно сега ще дойда. Мислех, че ще е по-голямо, е много малко. Нищо, сега ще го отворим. Всичко се развали, бе. Аз съм просто пълния най-пълен глупав. Най-пълният глупав човек в света. Най-просто глупавият човек съм аз. Добре. Ето ги и инструкцията. Така изглежда самата формула. Сега така. Номер 1. Малко трудничко. Нищо. Айде сега ще правя. Ето докъде съм стигнала до сега. Ето тук. Трябва да стигна поне до ето тук. Вижте колко много ми става. Нищо, още малко стана. И крайния резултат. От мен. Чао!